са богодобиви отци. Възлюбени в Господа, брати и сестри, честни поклонници на Светата Троянска обител. С изпълнени от радост сърца сме всички ние поселниците на Светата обител. В тези празнични дни, в които почитаме Пречистата Богородица и нейното преславно успение. С преизпълнени сърца от радост и от благодарност към Създателя, че устрои този велик духовен събор около Светата трапеза, около Светата маса на духовното възраждане на Светата Евхаристия, събор оглавен от първоиерарха Народната ни църква. Събор, който благослови и освети честните поклонници чрез нашия Господ Иисус Христос, пребожествения младенец, носен в обятията на Пресвета Богородица Троеручица, нашата чудотворна икона и икона, център и благодат на Светата ни обител. Молим се, Подателя Бога, постоянно и всекидневно за здраве, успех и благоденствие на Ваше Светейшество, на благодатните митрополити, архиереи, духовници и православни християни в цялата ни страна и извън нея. Радваме се на голяма обич и внимание от страна на християните, което ни укрепява и ни дава сили и ни кара да бъдем по-бдителни и по-усърдни в молитвата. А в днешния ден, когато празнуваме храмовия празник на това старославно и благодатно място, духа ни се извисява заедно с молитвите на Пречистата Богородица за благоденствието на целия ни народ и на всеки един християнин по-отделно. В радост, в тъга, в изпитание и в тържество. Всеки има нужда от молитвената грижа и ласки на Пречистата Богородица. Ваше Светейшество, позволете ми да честитя и вам този светъл празник, както и на вашите съслужители, изрядни във вярата и служението, и чрез вас на целия Свети Синод, Народната ни църква. Честит празник и за много години! Възлюбени в Господа, брати и сестри,
за да се изнесе Светата икона от храма, където цяла година се пази, до мястото, където тя извършила първото си чудо. Моля ви да бъдем внимателни. Ще има време всички да се докоснат до светинята, ще има време всички да целунат иконата, да се помолят, да се поръсят със светена вода. Затова нека имаме търпение, да има ред, да има благоприличие по време на молитвеното шествие. Възлюбени в Господа, брати и сестри, тези, които са се подготвили за светопричастие, нека останат в храма и да приемат светинята с трепет.